Джинджифил като лекарство и подправка. История, ползи за здравето, странични ефекти и как се използва коренът от джинджифил. Джинджифилът произлиза от Азия, където е бил използван като подправка за готвене в продължение на поне 4400 години. Според университета в Мериленд, джинджифилът се е използвал от векове в азиатското, индийското и арабското билкарство. А в Китай, например, джинджифилът се е използвал за подпомагане на храносмилането и за лечение на разстроен стомах, диария и гадене в продължение на поне 2000 години. Използвали са го също така да лекуват артрит, колит и сърдечни болести. Джинджифилът е лютив корен, използван и ценен заради естествените си лековити свойства. Знае се, че коренът на джинджифилът има многобройни ползи за здравето. Ефективен е за гадене и повръщане, болезнена менструация, сутрешно гадене, остеоартрит, световъртеж, предотвратяване на морска болест, диабет, разстроен стомах, махмурлук, висок холестерол, ухапване от насекоми, синдрома на разстроените черва, болки в ставите, ускоряване на раждането, мигрена, мускулна треска, след оперативно възстановяване, ревматоиден артрит, проблеми с преглъщането, отслабване, срещу анорексия, оплешивяване, чревна бактериална инфекция, кървене, срещу зъбобол, загуба на апетит, простуди и грип. Джинджифилът е богат на въглехидрати, фибри, протеин, захари, както и на витамините B6, B9, B2, B3. Богат е на фосфор, магнезий, калий, витамин С, както и калций, желязо и цинк. В кухнята може да се използва като пресен корен, така и корен на прах или дестилирано джинджифилово масло. В магазинната мрежа може да се намерят екстракти, тинктури, капсули и масла. Пресният корен също вече лесно се намира. От него можете да приготвите пресен чай, да го ползвате като подправка за сок или в смутита. Поради своята всестранност, джинджифилът позволява да бъде използван широко като подправка в кулинарията, за направата на бисквити, хляб, напитки, мариноване и бира. Странични ефекти на джинджифилът. Коренът от джинджифил е безопасен за повечето хора и не предизвиква или предизвиква малко странични ефекти. Някои хора може да изпитат леки странични ефекти, като киселини, диария и общо стомашно неразположение. При някои жени може да предизвика засилена менструация. Смята се за вероятно безопасен, когато се взима орално под формата на лекарство по време на бременност, но задължително трябва да се проведе консултация с лекуващият лекар. И тъй като няма достатъчно данни за безопасността на джинджифила по време на кърмене, то е по-добре да се избягва. Срещу диабет, джинджифилът може да увеличи нивата на инсулина или да намали кръвната захар. В резултат, дозите на лекарствата за диабет може да се наложи да бъдат коригирани от лекуващия лекар. Високи дози джинджифил може да влошат някои сърдечно-съдови заболявания. Когато се прилага правилно върху кожата за кратък период от време, джинджифилът е по-вероятно да бъде безопасен. Въпреки това, при някои хора може да предизвика кожни раздразнения.